След като минахме през азовия принцип и само го скицирахме, имам огромно много лекции по въпроса. Това е най-сложен въпрос, защото той е централен в човекознанието. И след като се докоснахме до известен смисъл до богопознанието, нека сега преминем към централната мистерия на Земята, която е именно човекоставането на Господа, именно мистерията на Голгота. Калуян в сайта е пуснал, доколкото знам, за две деца Исус и така нататък тук по Рождество. Естествено, тази мистерия е толкова грамадна, че когато Рудолф Штайнер и Бенисадно говорят, вие в бъдеще ще имате такава представа за Христос, за мистерията на Голгота, за която сега си нямате изобщо по никой начин разбиране. Това означава, че да се опитаме за 15-20 минути да говорим за мистерията на Голгота, за която говоря от 17 години и за която ще се говори още хиляди години и която е централното събитие не само в земния ум, не в нашата коренна раса, не в целия цикъл, който е на сина, а изобщо във всички цикли, защото един единствен път Господа е ставал човек, т.е. свързал се е със смъртта, горе няма смърт. Всичките иерархи, където са в духовните нива, няма смърт. Значи, това е такова събитие, обхващането на което изисква най-искрените, най-жертвените усилия на всеки човек като съзнание, като чувство и като воля, като приложение. Защото мистерията на Голгота, освен че трябва да бъде разбрана, освен че трябва да бъде преживявана, тя трябва да бъде и реализирана от всеки на земен план според индивидуалният му промисъл, който е заложен в него. Индивидуалният промисъл, който е заложен от Бог в него. А всеки човек е отделен тон в Божията творба и звучи с отделен тон в общата хармония, която е на всемира. Следователно, за да може да звучиш по правилния начин в всемира, ти трябва да намериш достъп твой до твоят индивидуален тон. Всяко планета е отделен тон. Всяко същество нагоре от боговете е отделен тон. И всичко това звучи в мировата хармония, като музиката на сферите, както ги наричаше в 6 век преди Христа, великият Питагор, на който, както знаем, майка му е била от тракийките, т.е. българките. Тук вече хвърляме мост към темата за българите, която ще разглеждаме след малко. Мистерията на Голгота, човекоставането на Бога е най-великата мистерия, която някога е съществувала. Тя премина през гигантска подготовка, с участието на цялата налична духовност на човечеството. Това, което Бен Садоно го говори на Рила, не случайно на Рила го говори, че великото всемирно бяло братство е излъчило три велики импулса към човечеството. Единият можем най-общо да го наречем египетски клон, защото там се разбира цялата подготовка във всички мистерии и в цялата духовност на човечеството в предхристиянските времена за готвене на човечеството за идването на Господа. Втория клон можем да го наречем вторият импулс, по-точно, който се състои от различни клони, палестинския, самото човекоставане на Господа. И третият импулс на бялото братство можем да го наречем богомилски, именно реализацията на християнството. Ние си позволяваме да говорим за четвърти импулс на великото всемирно бяло братство, започваш от 20 век, а именно чрез импулсите на антропософията и импулса на учителя и това, което е синтеза между тях, за което си позволих да започна да говоря преди 16 години, като най-висшата духовност днес на Земята. За тези неща ще говорим по-специално в следващата лекция. Но нека да се върнем на мистерията на Голгота. След участието на най-велики индивидуалности в подготовката и със самото осъществяване на тази 33 годишна мистерия, 30 години подготовката на тялото на Исус и 3 години, даже те не са 3 години, ми са 2 години и няколко месеца, на самото пребиваване на Христос, на макрокосмическия принцип аз съм от Абсолюта и на вечния живот, защото той е носител на вечния живот и на макрокосмическия принцип азовия, точно тази индивидуалност трябваше да се свържи с тези три тела на Исус, да ги одухотвори астрално, етерно и физическо тяло в три духа, които се наричат в езотеричното християнство, съответно дух себе, дух живот и човек дух, или напълно превърнатото астрално тяло в дух, чист дух на едно същество човешко, се нарича дух себе. Значи това е твоя дух, който ти си го направил с аза си. Напълно превърнатото
човешко етерно тяло се нарича дух живот, защото етерното е носител на духа живот, на живота, а напълно превърнатото физическо тяло в човек дух, в окултизма се нарича човек дух, защото човекът окончателно е станал дух. В астралното тяло ние се индивидуализираме, там се развива душевния ни живот и затова се нарича дух себе. В етерното дух живот, а онова накрая е финала. Човек дух, човекът изцяло е станал дух. Но на вулкан ще има и още нещо. Какво направи Христос? Без да се разпростираме в тая мистерия, която, както казваме, е най-вълнуващото пътуване за всяка човешка душа, което въобще може да си представи, че съществува. И това е централното събитие, около което се групира всичко, цялото Божие творение. Ние нека да минем към финала на самата мистерия и да отбележим само нещо крайно важно. Когато човек умре, задължително етерното му тяло започва да се разпростира и става голямо чак до сферата на Сатурн, т.е. цялата Слънчева система. Тук само една вметка ще направим, че планетите Уран, Нептун и Плутон са като външни планети, присъединени в последствие към нашата Слънчева система, а истинската ни Слънчева система продължава е до границите на сферата на Сатурн. Планетата Сатурн. Онези три планети допълнително бяха присъединени към нас от боговете, за да се осъществява връзката между нашата Слънчева система и мирозданието. Това какво е мирозданието ще говорим след малко в друга специална тема, т.е. има ли други слънчеви системи изобщо в космоса и как се осъществява връзката с тях, що е това извънземни и така нататък, тези неща ще говорим в специална тема. Те ще се позвучат за някой напълно шокиращо и по нов начин. Какво направи Христос? Както казахме, всеки човек е нормално и при Исус това се е случило. Въпреки, че това тяло е било еманация на цялата човешка еволюция вътре, етерното тяло след смъртта на човека се разпростира от тази му форма, която то заема като буквално обгръщащо изцяло и повтарящо физическото тяло, т.е. то е някъде на около 1 сантиметр от етерното тяло се разпростира и пронизва цялата ни материя, физическото тяло, защото физическо тяло и минерал, материя, все пак е различно нещо, ги пронизва, за да сме живи, за да можем да се движим, да можем да осъществяваме азовото си самосъзнание. Когато това е етерно тяло, умрем, се разпростира и става гигантско, като цялата ни слънчева система. И в това гигантско тяло, етерно, като панорама, се вижда фантома на човешкото тяло, тази форма, която не беше заложена още на стария Сатурн, за която споменахме в една от предишните лекции, от престолите. Това е изначалната ни форма изобщо да почнем нас да не има, като монада. Следователно, представим си следната картина. Една етерна жива панорама, защото етерното е живо, простира се в рамките на цялата слънчева система и в нея всеки си вижда фантома, своята форма, с която току-що я е напуснал. И физически отпадъка, кашона или минералите ги хвърлят в гроба. Това е само обвивката. Всичко останало заминава нагоре. Етерно тяло, астрално тяло, тройна душа, дух, аз, всичко заминава нагоре. Този фантом бива прибран по-късно от престолите, връща се в изначалното му пребиваване, където е и за следващия живот на човека, според кармическата му разносметка, му се дарява друг фантом, за да изглежда еди как си. Затова ние се различаваме. Виждате, един е висок, друг нисък, един дебел, друг тънък, един се ражда еди какъв си, така нататък. Това е според предната кармическа равносметка. Затова ще посветим отделна темичка. Може, да, следващата тема, вероятно ще бъде тя, но може би и последващата ще бъде. Айде, последващата ще бъде. Така. Какво се случи обаче точно там, на хълма Голгота, когато Христос възкръсна? Това наистина е възкресение. И когато и да попитате, имам богат опит с протестантски пастори, с християнски свещеници, никой от тях не знае какво е възкръснало. А това е централната тайна за човека в земния он. Централната тайна. Те не знаят и какво означава и Рождество Христово. Те не знаят какво означава и празника Богоявление.
Те не знаят какво означава и възнесението на Христос. Те изобщо не знаят, но претендират. Но това е отделна тема. Може би ще я засегнем в част от някои от другите лекции, последващите. Така че, някой да претендира за монопол върху християнството, без да разбира тези неща, т.е. езотеричното християнство, е буквално смешна работа. Всеки човек днес иска да знае точно и ясно, хората са интелигентни всички, работят с умни машинки и така нататък, искат точни и ясни отговори, каквито само езотеричното християнство може да дава. Какво е възкресението, какво се случи там? Кое е абсолютното чудо? Първо, нито един бог до сега, от тези богове, от ангели и нагоре, не беше ставал човек и не беше се сблъсквал смъртта и да преживее реално смъртта. Никой. И никога повече никой бог няма да направи това. Само Христос имаше тази могъща духовна сила, като принцип аз съм и носител на вечния живот, за да пробие тази преграда, тази черупка, която отделя физическо-сетивния свят от духовните светове. За да се пробие материалното, се изискват най-могъщите сили. Да се справиш с злото, се изискват по-големи сили, отколкото просто да си в доброто. Но и за това ще говорим по-късно. Христос проби. Живя 3 години в това тяло, подложи се на всички мъчения, вкараха го в гроба и на третия ден се възнесе от гроба. Какво се възнесе и кое е уникалното? Този фантом, тази форма на човекът Исус се надигна от гроба. Тя застана също в етерното тяло на Исус, което стана громадно, колкото е цялата слънчева система. И сега, кое е носител на живота? Ние знаем, че етерното тяло е носител на живота. Фантома не е носител на живота. Когато обаче се погледне с духовен поглед, както го е видял Штайнер и никой друг не говори за това нещо, в тази етерна панорама и този фантом на възкресеното тяло физическо, на фантома, но носещ всички характеристики на физическото тяло, 3 дена по-рано поставено в гроба, се оказва, че не етерното оживява физическото, а физическото, този възкресения фантом, пронизан от вечния живот на Христос, оживява етерната панорама, получила се от етерното тяло на Исус. Значи, оказва се, че зад физическото, зад етерното, което е живота на нашия цикъл, има някакъв друг живот, който е способен да оживява дори минерала. Въпреки, че тук говорим за фантома, който носи всички следствия от минералното пребиваване. Това е именно победата на смъртта. От смъртта дойде минерализирането на човека и Христос, когато се казва в Евангелията, че победи смъртта, той победи именно това, което унищожаваше живота в цикъла. Живота в цикъла, живота от сина, не беше достатъчен да удържи напора на смъртта, който обзе човечеството. И човека позна смъртта и мина като и в рамките, мина в ритъма на инкарнации. Значи, трябваше да дойде нещо, което да бъде по-голямо, да бъде живот някакъв, който стои зад живота на цикъла. Е това донесе Христос, той е живота, който минава през всички цикли и носител на принципа аз съм. Чудото на мистерията на Голгота е следното, казано най-накратко. Христос с аза си, който е аза директно от абсолюта, и носител на вечния живот, който преминава през всички цикли, успя да победи, да надмогне на смъртта, която беше започнала да царства в нашия цикъл на земен план и да поразява човека. И човека беше, както говори тракиеца или българина Ахил пред умиращият Ахил пред Одисей в Илиадата, казва: по-добре да си просяк тук в земния свят,
отколкото цар в царството на сенките. Тогава човекът беше изгубил всякакви летателни сили на фантома и на етерното си тяло след смъртта и трагедията беше налегнала човечеството. Мистериите бяха в пълна криза. Тогава трябваше да дойде Господа и да обърне развитието от инволюция към еволюция и възход и да възложи кръста си, кръста на еволюцията, върху човека. Върху човека, който може да израсне от този аз отражателния, който е нисшия аз и с който работи всеки човек днес, към индивидуализация на оная субстанция от елохимите, която да се нарича висш аз и с която да почнеш постепенно да превръщаш трите си тела във вторичен дух. Това е гигантска еволюция напред, за която резервуара на силите винаги стои в мистерията на Голгота. Разбирам, че хората, които за първи път слушат тези най-дълбоки мистерии, които изобщо са достъпни за човешкото съзнание, ще имат огромни затруднения. Затова казвам, има много лекции, нека да бъдат проследявани. Опитвал съм се на широко там да ги обяснявам тези неща, защото, пак повтарям, без разбирането на тези неща, ние не можем да се подготвим за това, което идва в следващите 15 години, а и за следващите епохи. За сега толкова по тази мистерия.